ротор твичери. Ето, сега ми се случи нещо много, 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 много интересно. Още ме държи адреналина. А вие не забравяйте да натиснете бутона и камбанката. А ударете един лайк още от самото начало, защото предстои нещо, което аз поне не съм виждал и не съм чувал. Пичове, няма да повярвате какво се случи тук, що вратлета. Не е истина. Ще тръгна от началото на историята, ще ви разкажа от сутринта как ми тръгна деня. Станах супер рано и реших да отида за малко преди работа да помятам, да се опитам да хвана някоя штука или някой бас. Денят ми... Сори, че заеквам, обаче от емоцията още съм разтърсен. Денят ми започна обещаващо зле, както всеки път. Капо, без удар. Помятах си тук, помятах там. Абсолютно никакъв удар. Реших да сменя мястото. Дойдох на един гьол и реших да търся басовете на него. Почнах да мятам различни примамки, големи силикони, големи воблери. След това реших офсетни куки за басове, след това търсих костурчета, нищо. Е, сега ще ви покажа смисъл какво мятах. Ена, какво си бях приготвил, мятах си силикони, блесници, твати и оновати. Виждате, басови примамки, штукарски примамки, воблерчета, стримери, клатушки. Както си мятах, изведнъж видях нещо доста странно във водата, което плуваше горе-долу в средния слой. Но ми беше странно, че се виждаше. Все едно светеше. Викам, баси. Чувал съм някакви истории от тук местни легенди, но не съм им обръщал абсолютно никакво внимание. И какво се случва? Мятам воблер, нищо. Мятам блесна, пак нищо. Решавам да сложа нещо вибриращо, което да провокира рибата. И последва бесен удар, хора. Оттам се изви нещо бяло. Водата, ви казвам, свети. Водата сияеше примерно 40-50 см от рибата. Гледате как сияе. Рибата зверски борбена. Един човек беше до мене и той се чуди какво става. И вика, пич, фанал си нещо голямо. А като го изкарах, вратлета, това беше най-голямото учудване. Просто като го изкарах, не можах да повярвам за какво става на въпроси, че има такава риба тук, на този водоем. 100% някой си е направил шега и е пуснал тази риба. Хванах сом. Не какъв да е сом, братлета, ами сом албинос. Бял, с червени очи. Ти да видиш! Е, сега ще ви го покажа. Тук съм го... Пуснал съм го във водата да не умре. Сега ще го изкарам да ви го покажа. Само малко да ме отпусне адреналина. Целия се омазах. Ще трябва да се преобличам преди работа пак. Този път адреналина беше на 6. Мисля, че днес не е необходимо изобщо да пия кафета. Само секунда, сега ще ви покажа рибата. Си поема въздух. Само бинос, братлета. Е, това вече не го очаквах. Бино. Ох, сумче обиносче, братлета. Е, това вече е уникално. Американски сом, албинос. Въобще не вярвах, като ми казаха, че са го виждали. Но ето, че хванах, мятах си за бас. И ето какво се случи. Невероятно просто, невероятно. Рибата е от вида американски сом, обаче е албинос. Местен човек, който ми каза, че е пуснал шаранчета, ми каза, че е пуснал и това красиво нещо, но изобщо не повярвах. Преди малко, докато го вадех, рибата издаваше много странни звуци. Ето му устата, зъбите са му четки. Виждате, има и... Ето ги както са рецепторите и издава доста странни звуци. Трябва побързам да го върна обратно, защото нещо доста се измори от снимките. Удари не е на този китайски воблер, който супер много вибрира, има две степени на вибрация.
наистина уникална риба. Сега ще я штракна пак. Оп, още едно късметче на плика, който се беше закачил директно с сома. Намерих и блесна. Е, сега го видях. За съжаление е без сухо, обаче без листо. А, то всъщност се слага листо. За първи път виждам пък такава блесна. Днеска явно ми е късметлийски ден, където пипна, се хващам нещо. Много странна блесна. Виждате, тук се закачва листото и то си се върти, иначе отдолу е утежнение. Където пипна, хващам. Изобщо не го видях, то на Ивон се беше закачил, докато вадех сома. Американците ги ловят тия сомове за устите, обаче доста силно стискат. Ето го сома. Невероятна сила, невероятен борбен сом. Сомчо албинощо. Не знам колко тежи, нямам представа. Опитва се да си отива. Иска да си ходи вече. След малко ще го пуснем, само да ви го покажа и да го разгледаме отблизо. Случвало ли ви се да видите риба албинос? Преди 5-6 години видях в един магазин щука албинос и я пуснах на свобода. От тогава съм ходил на гьолът стотици пъти, не съм я хващал, може и да не е оцелява. Предполагам, че същото се е случило и с това сомче. Някой го е видял и го е купил и го е пуснал, защото иначе в природата първо това е инвазивен вид риба. Той не е наш вид сом, нашия вид сом е европейски, той е много по-различен. Това са така наречените американски сомчета, които ги има по платените водоеми. Ето. Различават се от нашия по перките. По задната перка, по перката изобщо нямат нищо общо. И нашия е с много по-голяма уста. Такива сомчета съм хващал преди години на бял червей и на казичене. Но не албиноси, разбира се. Албинос за първи път и виждам. Много интересно. Нашия европейски сом е съвсем различен. Може да видите видео за него. Ето тук горе, как вадят на ебро огромни сомове. Но това нещо си е бижу от всякъде. Това ми е късмет. Може би албиносите не оцеляват много, защото и плячката им ги вижда. Не са много добри ловци, защото се виждат отдалече. Затова и не оцеляват в природата. Предполагам, че и затова веднага след като го видях стръвно и удари. Много странно как се виждаше в плиткажа. Той просто сияе. Всяка плячка го вижда много лесно. Виждате му стаците, сега ще се пробвам да го измеря, да видя колко е дълъг. Ако съм забравил и метъра, освен че съм си забравил цялото снимачно оборудване, поне едно GoPro да бях взел или някакъв статив. Само секунда да видим. Естествено, нямам и метър. Освен фейк метъра нямам нищо друго. Ще го измерим с фейк метърчето. 50 см му е само от главата до опашката. Фейк метър, метри. Метрите може да видите тук помежду другото. Те са от винил, водоустойчиви, така че няма проблем да ги мокрите, цапате и така нататък. Този е фалшив костурски, за направене за шеги с приятели. Нямам от оригиналните да ви ги покажа. Ще трябва да връщаме рибата, че доста се умори. Държа я вързана тук от половин час, докато снимам видеото и като и правя снимките, да не вземе да умре. Винаги са ми били интересни легендарните риби. Затова Аделин винаги много ми се е смял. Той преди 4-5 години навяраше в циментовите корита в София, че има пастърви, но един ден след успях да го убеда, отидохме още с първото мятане, хванахме пастърва, може да видите клиповете тук. И от тогава съм в преследване на градски легенди. Още един мит е разбит. Наистина в това езеро се оказа, че има сомче албинос, както ми казаха старците, че са виждали някаква риба. Аз си помислих, че нещо от възрастта ги е напекло слънцето и им се привидяло нещо. Така че след като се уверихме, че има риба албинос, ще влезем в преследване на наистина нещо огромно, което пак се твърдят и пак са градски легенди. Това, което твърдят местните легенди, че са виждали нещо огромно, бяло, едва ли не е неси.
Та, отиваме, проверяваме го. Въдици. Проверяваме го с въдици. Рано сутрин, късно вечер, отиваме да проверим и тази легенда и няма да се откажа, докато не разбера какво се е случило там и наистина какво има. След като счупихме мита за градските пастърви, след като счупихме мита, че в каналите в града има пастърви, след като счупихме мита за огромните неистови пастърви, които стават по 10 кг, които може да видите тук, сега дойде реда и на сомовете албиноси. След това продължаваме с още нещо по-интересно, което не знам какво е, носят се само легенди за него. Ще бъде супер интересно, обещавам ви. Ще се постаря да направя клипа максимално добре, така че да се изкефите супер много. Лова на мистериозните водни чудовища хора продължава. Така че ако искате и да видите и това градско приключение с мен, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбаната. Ще бъде нещо наистина уникално, което няма да видите в YouTube никъде другаде. Хай! Виждате на слънце каква бяла кожа. Даже мисля, че слънцето изобщо не му понася добре, така че ще го връщам. Айде рибата си отплува. Дано да оцелее. Виждате как сияе във водата.